Страшна работа е развързано чейне. Хем колко пъти са ми казвали, свивай си чейнето. Казвахме го и в горското, и в пътното. Там председателят на профкомитета ме съветваше. Иди, казва при доктор, поискай му да ти изпише невролакс, това оправя такива бързореки като тебе. И ме разправи как с невролакс лекувал своята баба. Тя била такава джаста праста, бързорека, но взели да й дават невролакс и бабата полека-лека намалила да говори и сега вече занемяла съвсем. Та взима и казва невролакс. Добре, ама доктора знаеш ли какво ми рече? Вашето казва е фабричен дефект, не е за невролакс. Майката му е за шиване. Но хайде, заши го! Събраха ни на събрание в пътното, изправя се началникът и започва да ни се понисва. Вие, другари кантонери, не живеете в нашето време, а в старото, когато е измислена поговорката от кантонер пот и от поп сълза. Защо позволявате да стават дупки на асфалт? До кога ще се търпи това положение? Питани в присъствието на заместника на министъра, че заместникът го беше сдъвчил май за дупките. Кантонерите мълчат, не казват. Нищо не казват и техниците, не продумват инженерите. А работата проста, няма накъде. Тънък асфалт, гъне се, троши се и дупките една след друга се отварят. Как да мълчиш? Станах и казах. Асфалтаджиите искат с трици маймуни да убрят. Позамажат и летят планове да преизпълняват. А сетне кантонерите криви, че не смогат всичките дупки да запушат. Сетне разбрах, че заместникът проверил. Разкопали асфалта, дебелината да премерят. Доказали се моите думи. Боднаха началника за едно мъмрене, но аз и корен не вързах. Преместиха ме като за повишение в лавката. Но нали съм мека Мария, там ме съсипа вересията. На тоя до аванса, на оня до заплата, събраха се такива 2-300 лева. Дойде ревизия и хайде на село. В село се хванах на кариерата, но нали съм слабосилен. Въртът ми стана като върв. Кълките ми не задържаха панталоните. А булката взе да ме нарича братче. Кротичкото братче Стойчо. Рекох си, ще вкарам булката в грях, ами я да поровя аз за нова служба. С партийния сме набори. Развъртя телефоните насам нататък и ме вреди човекът в горското на вакантно място надзирател по залесяването. Аз съм от дете отраснал в гората. Обичам я и тая работа ми легна. Залесяването е голямо нещо. Шило боднеш, стъпка стъпиш, никне бор. Хиляди борчета за тебе, наперили ушите, пъплят. Не е като на асфалта. Едната дупка не затъпкал, зяпнали три. И винаги псувни, и винаги срамни. Хубава работа, дума няма, чиста. Но и тука чейнето ме извози. Чейнето и реконструкцията. Дойде веднъж техник лесова да определи площите за реконструкция и взе да ми обяснява. Реконструкцията е, казва, сеч. Секат се келевите, лошите гори, а на тяхно място се засаждат ценни горскодървесни породи, бор, бук и така нататък. Ти ще проведеш сечта от това до ей онова дере, както е по плана. Сеч на голо, бръснато. После ще залесяваме. Гледам аз склона на дерето в горния му край. Има земица, има храсти, има какво да се сече и залесява. Но към реката, стръмно и скалисто, шепица пръст не можеше да събереш и само тук там пораснали хвойни, и то не върху пръст, ами, кажи речи, върху камък. Казвам на техника. Няма върху какво да залесяваме тук, защо да сечеме хвойната? Все пак зелено и запира дъждовете. Той казва. Няма да философстваш, ще действаш.
Войната е рядка, изсичането й няма да ни струва нищо, а това ще намали себестойността на плановите показатели, че са високи. Криви им показателите, с хвойната ще ги оправят. Аз, казвам, не съм съгласен. Твоето съгласие, казва, не е нужно. Ето ти плана. Ето ти върху плана парафите на окръжния началник. Все пак аз хвойните не пипнах. Техника даде докладна. Не минаха няколко дена, преместиха ме надзирател в ловното стопанство. Идвали чужденци в ловното да бият лов, трябваше по-отракани хора да ги водят. В ловното работата не беше сложна. Идваха повечето западни германци. Моята работа беше да им застеля каруца с сено, да ги натоваря на каруцата и да ги заведа на мястото, определено за засада. Като залезеше слънцето, елените се разреваваха из гората да се борят, да гонят женските. И в тая любовна зависия ловците ги застрелваха. Застрелените екземпляри натоварвах и закарвах в стопанството, отрязвах им главите с рогата, а ловците плащаха и заминаваха словните си трофеи. Ама как не се случи един поне, който да е ловец от малко-малко? Ако не друго, пеши малко да походи из гората, а че тогава да стреля. А те идваха повечето не само с пушка, но и с стол. А двама от Франкфурт на Майн отидоха на засада и с кревати. Седне на стола, нагласи триножника, закрепи пушката върху триножника, пушка с най-последна техника, с автоматическо зареждане, далекомерни уреди, самоприцелващи се механизми, фотокретки, тъй че сляп да си, служи пръста на кондака и елена ти е в кърпа. А какви елени бяха тия, с какви рога! И как се блъскаха тия диванета един в друг заради опустелите кошути. Като се праснат, като че дъбовете в гората се прекършваха. Бият се, трошат се, докато на поляната остане само тоя, дето е надвил, протегне шия и започне да реве. Ревне ли той? Шумнат сухи шумки в гората и кошутите пристъпват плахо-плахо. А еленът, опнал шията си като струна, цепи гората с бурията и чака да се събере целият харем, за да избере от всички най-красивата. В тая зарисия ловците най-добре избиваха елените. Пръста на кондака и гордият любовник се намерил с кървава пяна в устата на земята. Преди да е докоснал своята красавица, ако не с друго, с целувка. Заигра ми нещо вътре в сърцето, но кому какво да кажа? Всичко си е по план и ред, плащат си хората с долари, трепят и няма какво. Само едно си позволих, когато сме в гората с ловците. Отпусках чейнето да си приказва каквото ми дойде. Ловците разбираха, колкото разбираха дърветата, можеше значи спокойно да си изказва. И наистина казах каквото ми дойдеше в ума по адрес на тия пишмаловци, но заедно с това се и смеех да не подушат господата какви тръни вършея на главата им. Смешно им беше и на тях. Само един се случи мълчалив и сериозен. Една очиларка от Мюнхен ли беше откъде, не мога да ти кажа, някакъв си фабрикант. И тая очиларка ми изяде хляба. Убито елена, най-красивото животно в развъдника, подкастри го с една хубава реч и се върнахме в ловното. На заранта викаме директорът още в 7. При него щаба, профкомитетът, девичовъдите, заместниците и дори счетоводителите. Директорът сериозен, а другите гледат в земята и мълчат. Рекох да седна, но шефът ме строи. Застани прав. А разчетоводителя заповяда: пущай.
Тогава забелязах, че в ръцете на счетоводителя има кутийка с ремъчки като фотографическо апаратче Киев. Бутна счетоводителя някакво копче и се разнесе рев. Рев на Елен, същият, дето немецът пречука миналата вечер. Кутийката не била, значи, фотографическа, а магнитофон. Носил го фабриканта със себе си да записва ревовете и борбите на елените за документация, но записал не само ревовете, но и моето изказване след екзекутирането на Елена. Знаел немецът някой друга наша дума, колкото да разбере. Та записал не само моето изказване, но и кашлицата ми дори. Какво ще кажеш? Пита ме директорът и по гласа му разбирам, че работата е в шише. Ще ви помоля, казвам, да засилите магнитофона. Понатиснаха копчето, че като се разгърмя и разви коневите стой чуп глас, тръпки да полазят по гърба ти, като че реве раненият Елен. Защо си надокарал тия телескопи и триножници? Абдал Сабдал! Защо не докараш самолети да пуснат бомби? Защо не добречеш артилерия с пръстите си да не трошиш? Защо не си даде труд да разкършиш дебелите си кълки и защо не се прицели точно да се не мъчи горкото животно? И ти си се писал ловец. Абдал Сабдал! И тъй нататък, и тъй нататък. Ако не беше това Абдал, както сетне старшия дивечовът ми обясни, работата можела да се размине, но фабриканта се хванал за тая дума. Преводачът му е обяснил като тежък, солиден господин. Но немецът познавал тая дума и аз бях уволнен за некоректно държане с ловците чужденци. С пълно право. Той завърши ловната ми служба. Взех си мечета кожа. Имах собствена меча кожа за постилане и си тръгнах на село с мечата кожа на гръб. Вървя из пътя и си мисля, ами сега в кои тръни ще вървя? Кариерата ли? ДКЗС-то ли? Къде? Мисля си и така съм заорал в мисленето, че не се досещам да свия мечата кожа на вързоп, а ми я влача на рамото си като пелерина. По едно време чувам гласове. Събрали се летовници. Фотографират се. Един от мъжете се гледа в мене. Ей, тарикат, дай мечата кожа да се фотографираме, да стане фотографията по-завързана. Дадох им я. Една кожа рунтава с ей такива лапи, като е за качулионя, съща мечка. Фотографира се той, издърпаха от ръцете му други, присъединиха се към тях и трети, четвърти, едвам се не сбиха кой по-напред да се фотографира. Добре, че на фотографа свършиха филмите. Тръгнах си, но през целия път до село само това ми беше пред очите. Как летовниците се боричкаха да се фотографират с мечата кожа. Да бяха пияни? Не. Но ето, че меракли да се фотографират с мечата кожа. Меракли да се накичат с мечи уши. При тая меча кожа, ако имах, значи, един апарат. Това като ми мина през ума и дъхът ми се пресече. Дали не е късметът ми в тая меча кожа? Спрях. Окупитих се, облизах се и потеглих, но вече с план. Разказах на жената този план. Тя отначало се закикоти, сетне се ядоса и разбика. Излагаш се, бе, уволняват те, а сетне ми хвърляш пепел в очите с тая вънлива кожа. Ти казва, знаеш ли какво си? Дървен философ. Ама философът го няма и останало дървото. И то не дърво за обръч, за дъска или града, а криво и чепато, дето го бива само за огън. Това си ти. Дърво за огън. Лошото е само, че на моята глава гори. Наборът обаче криво ляво ме разбра. Шанта си, казва, верно е, но и шанта ми си трябват. А за фотографията си прав. Фотографията в нашия район сега се разработва.
Та може пък за добро да си се сетил. Аз ще ти помогна. Не беше лесно, ала стана. Зачислиха ме към фотографията на процент. Получих апарат и почнах. Дадох най-напред мечата глава на препаратор да изложи стъклени очи и да ги малко накърви. Сложих и зъбите в ред, след това натъпках мечата кожа с донапрен и стана мечка страховита, като жива. Всех отпред очеда явата, кортисах мечката зад мен и запраших към летовището. Пропуках с мотоциклета по главната с чудовището на багажника и върволицата зад мене се заниза. Най-напред децата си доведоха майките. За тях бях намислил три основни пози. Детето кротко до мечката, детето щипе за ухото мечката и детето язди мечката. Отначало меракли бяха повече децата, но след не взеха и възрастите да се настървяват и фотографират, главно мъжете. За тях разработих няколко пози. Кротко до мечката. Мечката права, а мъжът се бори. Мечката повалена на земята, а борецът с нож в ръката нанася удар. Наложи се да набавя специална гугла, за да изглеждат борците по-сербес. Понякога мъжете, като започнаха борбата с мечката, от миризмата ли, от щоли, вживяваха се и започваха истинска борба. Скубеха, викаха, дърпаха, тръшкаха и т.н. Третата поза имах един случай. Заби човекът ножа гърлото на мечката. Цъфна до напренът, тъпчуто се намерих, докато намеря кръпка. Той направи и торчето, готвачът от Балкан турист. Той искало да се жени за някоя си, тя го не щяла, да затова се фотографира, дано сърцето и да се обърне, като види как е тръшнал страшната мечка. След две недели идва и се хили отдалече. Ти си ми, казва Аллах, ожених се благодарение. Ето ти, Риза Армаган. Едно шофьорче дойде, разногледа в очите. Искам втора поза. Втора. Изправих мечката, дадох му я в ръцете. Че като е пипна това момче, че като писна. Ревей души, ревей мачка. Повали мечката и започна да се търкаля с нея по земята. Едва му спрях. Луд ли си бе? Или сега полудяваш? Смачка до напрена, какво си мислиш? Мисля си, казва, за началника. Олекна ми, над и 2 лева, а фотография неща. Ей, такива кривини, и вътрешни, и вънкашни. Изправяше понякога до напреновата ми катинка. Кръстил я бях катинка. Тогава разбрах, че в човека имало най-различни кривини, но една от тия кривини, кривинали, правинали да я кажа, има я комай от всички. Да бъдат страшни, да сепнат другите с нещо, да ги подплашат. Благодарение на той, клиентелата ми се разви. ДП фотография доволно, аз доволен и клиентите доволни. Трябваше да имам от какво да се оплаквам и по съдилище да се разкарвам. Ако не беше ми текнало една неделя да се разходя с мотоциклета и катинка при колегите си до развъдника. Ще кажеш, защо? Ей така, досърбявате понякога да отидеш където си бил. Човещинка. Те да знаят, че тая човещинка ще ми яде главата. Днес, отидох в развъдника. Видях се с колегите, фотографирах децата и жените на семейните, ядохме задушена сърна от домакиня, пихме студена бира, касари, две ни бяха, не мога да ти кажа, и главите ни бая се позапалиха. По едно време, кой беше не помня, тук се провикна. Абе, не може ли да си направи един майтап? Гогата се върши така и след обед от хранилките, да залости мечката на завойчето край моста, да видим какво ще прави. Гугата се беше хвалил, че е срещнал мечка и че мечката побегнала от него. Тръгнахме. Сложиха катинка на завоя и зачакахме. Чухме стъпки, идва. Кротко си върви човекът, къса букова шума, дъвчи и плюе, плюе и къса, занимава се и напреде не поглежда.
Като дойде до мечката, вече нямаше как. Видя я. Закова се на място. След това разпери си ръцете като да хвъркне и с едно подскачане отгърмя долу в реката. Там извика, ама такова вика не извика, че да се чудиш отде излезе той глас. Скъсани от смях. Нарамих си мечката и тръгнахме да се връщаме. Тогава дойде при мене старшия девечовът и ми шушне на ухото. Братче, ти знаеш ли, че с тая мечка чудо работа можехме да свършим с бракониерите, че сме се видели в чудо кай от тях. Идват нощте, зайци и сърни да бият с фарове, с джипови, волги и дори с камиони. Не можеш нито да ги спреш, нито да ги гониш. Опитахме секретни бариери на пътя да сложим. Струшиха ги. Хайде да опитаме с мечката. Дадено! Стъмни се. Отиваме, слагаме мечката на един завой. Права и озъбена. Въвлякохме се в шумата и чакаме. Мина час, минаха два, никой не идва. Хайде, викам да си вървим. Тая вечер, както се вижда, бракониери няма да има. Не може да бъде, казва. Нека да почакаме. И верно, около 10:30 чуваме бобот и някакъв мотор. Фаровете разпраха букака и завиха. Номерът откачен, ясно. Карат бавно, прозорецът отворен и се вижда подадено чифте. Изви колата и с извиването блеснаха фаровете. Затрепери болгата, че като казва «Де назад, дръжте ме гуми!» Нас малко да се обърнем дарето. Буча, рева, изгуби се. Моят девечовъдът мястото си не може да намери. Плакнаме с шербет, кадиме с тамян, накрая ръката ми грабна да целува. Гений си казва, благодаря от името на ловното дело. Само че след неделя пак дойде. Дойде на летовището, където фотографирах. Слаб, с тъмни сенки под очите, като че слязал от иконостас. Пак ли бракониери, питам? Няма, казва, бракониери. Бракониерите изчезнаха, но за друго идвам. За друг един бракониер, който ми съсипва живота. Всичко ще ти разкажа, но ми дай, казва, дума, че каквото си кажем, думица няма да излезе, иначе съм свършен. Разправя, ще мълча. Виждал ли си жена ми? Виждал съм я. Хубава женица, кротка. Тая кротка женица, ти знаеш ли какви рога ми окачила на главата? Хеленовите са нищо. Влюбила съм дегустатора на винарската изба и всяка вечер ония идва с моторетката, когато ме няма вкъщи и забиват на главата ми рок след рок. Аз нали съм човек на служба, работата ми е вардианска, нощна, не мога все вкъщи да седя и те правят каквото си щат. И да видиш какво мръсно нещо е човешката душа. Вместо да намразя тая курва, повече се влюбих. За това нищо не й казвам. Ако й кажа, може и да фукне, да си отиде, а пък аз това няма да преживея. Минало ми е през ум да причакам любовника, да го вхрасна с някакво дърво, но той е хулиган и мръсник, носи автоматична чекия, ще ме разпори като нищо. Няма и кому да кажа. Нито пък да се оплача. Идвам при тебе да те моля да го обработиш ти с мечката. Оня казва, идва с мотоциклета около 9, ще изправим до кариерата, дето се отбива пътя за дома и толкова. Работа за час и половина. Тая мечка не е плашиво, казвам. С нея аз си вадя хляба, не е редно. Наляха му се очите в сълзи. Мене животът ми отива, а ти за хляба си мислиш. Що ме така? С Бог. И да знаеш, ти ще ми събираш кокалите в дерето, защото аз няма да се върна кай вкъщи, а ще се хвърля от скалите да не съществувам. Размислих се. Бре, ами ако наистина се хвърли. Качих се на мотоциклета и го настигнах.
Заминава и ме чака и до кариерата. Мръкне ли се, идва. Забулих мечката в един чаршаф, качих я на мотоциклета и заминах. Моят нещастник беше вече там и чакаше. Докато чакал, избрал място край шосето под една дива круша, разработил и засадата в пълни подробности. Той, казва мръсник, не е глупак. Трябва мечката да шава, да се изправи на краката, за да помисли, че е жива, инак може и да се досети. Извади си джимка, върза мечката за шията, преметна си джимката пред склоните на дивата круша, дръпна си джимката и мечката изведнъж рипна на задните крака. Репетирахме няколко пъти. Идеално! Си джимката в шумата не се вижда, вижда се круша край пътя. А под кружата звярат с наточени зъби и накървавени очи. Хубавото на любовниците е, че са точни. Щом се мръкна, мръкна недомръкна и слушаме боботи един мотор. Мойчкият се мееше. Той е. Докато каже той е, моторът излезе от завоя и се прицели с фара точно в мечката. В същата секунда мечката се вдигна на краката и мотоциклетът изрева като заклан. Даде след това назад с пълна газ. Каската на моториста като жива заигра и след минута-две изгубиха си и мотор, и моторист. Викам на колегата. Хайде сега върви си при булката, а пък аз ще се връщам, че утре имам за фотография цяла група от екскурзионно летуване. Качи кадинка на мотора и запраших. Тъмно. Викам си, хора по пътя едва ли ще срещна, няма да я завивам с чаршафа. За белята срещнахме не един, а три камиона. Знаеш как се движат камионите? Нахакано, все по средата. Ала той път така отбиха, че и трите заораха в канавката. Смях се от сърце, без да знае, че той смях ще ми излиза през носа. Какво трябваше да направи един нормален човек след такова приключение? Да мълчи, да си заключи, че и нето, и да не продумва. Но, както вече казах, моята слабост е тъкмо в че и нето. На следната вечер разказах в Хоремага как са се заорали трите зила в канавката, като са ме видели с меце в мотоциклета, и всички се смяха до припадък. На другия ден дойде милиционерският сержант Маринко. Браво бе, за камионите си се обадил сам, а за мотоциклетиста, дето се обърнал в реката си, траеш. И аз заповядих в участъка да поприказваме. Там разбрах, че дегустаторът, като давал назад в тъмнината, взел, че се обърнал и се претъркулил в дерето с мотоциклета. Мотоциклетът развален, любовникът жив и здрав, обаче натъртен. Обясних на сержанта, че съм ходил в село по работа, а на връщане съм решил да почина и съм оставил мечката край пътя. Он е в това време се появил, оплашил се, дал заден ход и по-нататък няма за какво да отговаря. Но мечката се е движила, казва сержантът. Защо? Така му се е привидял. И започна спор на очната ставка. Привидяло ли му се е или не? Движила ли се мечката или е седяла мирно? И после, за какво съм ходил аз в село? При кого? И какво съм вършил там? Не е ли това опит за умишлено убийство? Сложиме сержантът баяна тясно и аха, да му каже истината, но като си спомних положението на побратима, стана ми жално натопен устата да го слагам, и преписката стана следствена. На следователя обаче казах. Възрастен човек с прошарени коси, стана ми грозно да го лъжи и му казах. Ще говоря истината, но само ще говоря. Няма да пиша, и то ако дадете дума, че казаното ще остане между нас. Казаното, вика, може. Говори. Разказах му работата от край до край. Следователят се позамисли. Много е заплетен казусът. Явно, че намерението ти не е било да го трепиш, а да го сплашиш, за да го отклониш от една простъпка. В
такъв случай няма на лице умисъл за убийство и работата изведнъж от престъпление се превръща в едно обикновено нарушение. Но в това «но» е казва цялата работа. За да се докаже всичко той, необходимо е да повикаме съучастникът и за свидетел и да се разкрие прелюбодействието. Това в никакъв случай. Съчувствам ти, казва, и те разбирам, но при наличните данни друг изход не намирам, освен да те изпрати на прокуратурата. Трябва да кажа с голямо съжаление. Това ми е достатъчно, другар следовател. Благодаря. А иначе вика интересно. Много интересно като пръв опит за уреждане на някои частни конфликти с помощта на плашило. Ето и случая с бракониерите. Много интересно, казвам. Аз също съм мислил, като какво ли ще бъде, ако се изработи едно такова плашило мечка с самодвижещи се механизми и фотокретка, като на германските пушки, която ще извършва патрулна служба било при асфалта, било в гората или в ловния развъдник, или при самите хора. Само, че казвам, страх ме от тоя, дето ще го навива. Инак това моторизирано плашило може да стане. Ела, че ми трябваш. Да, каза ми следователят. Ти поговори за тая работа с прокурора. Сега отивам при прокурора, че да видим. Ако съдя последователя, има начин да се разберем и с него, но все пак, прокуроре, може ли да се предвиди? Ако в закона гледа, аз съм вътре. Ако за мене гледа, той е вътре. Но важното е, че на душата си грехове не носи. И сержантът, и следователят разбраха. Следователят разбра, а жена ми не. Аз тръгвам за града, за прокурора, дето се вика не се знае, ще се връщам ли или не, а тя ми се чумери и ми дудне. Така ти се пада, Кай. Като си дърво за огън, така ти се пада.